момичета, да влезеш във форма не е нито трудно, нито сложно. И то без фитнес диети и лишения. Това, което е необходимо, е структура, тренировки и правилно хранене. Мечтаната фигура е напълно достижима, трайно, здравословно и достъпно. При мен в FitMoves ще намериш точно това. Затова те каня на тренировка с мен, за да усетиш мотивацията да бъдеш твоята най-добра версия. Ще направим 15-минутна тренировка и след това ще поговорим как да създадем рутината с удоволствие, как да тренираме умно, не дълго и защо само структурата ще доведе до желаните резултати. Запиши се още сега, местата са ограничени, очаквам те!